Честит празник, уважаеми зрители! Днес, 21 март, телевизия БНТ-2 наживо от катедралния митрополитски храм Успение на Преста Богородица в град Варна ще ви предаде Възкресната света литургия. Днес Светата църква чества празникът Тържество на православието. Това е първата неделя на Великия пост, в който е установено да се чества победата на иконопочитанието над иконоборчеството. Тя се нарича Тържество на православието, защото в този ден се възпоменава Тържеството на православието, което е установено в Византия в първата половина на 9 век, в памет на втората победа на православното учение над иконоборчеството и въобще над всички еретически учения, които са смущавали църквата, особено през първото хилядолетие. Църквата особено почита това нещо, защото на Седмия Вселенски събор е установено почитанието на иконите през 787 година. А в тази неделя, в първата неделя на Великия пост, се извършва специално възпоменание на този събор, когато във Византия за втори път били утвърдени неговите решения и в първата неделя на Великия пост било установено специален празник Тържество на православието, в който се споменават всички ереси и победата на църквата над всички тях. Днес Светата литургия ще отслужи негово високо преосвещенство Варненския великопреславски митрополит Йоан в съслужение с свещениците от катедралния храм. Службата започва в Светия алтар, което е необичайно за архиерейската литургия. Обикновено началото на литургията архиереят застава в храма, като е окружен от свещениците, които представляват и символизират апостолите, а той явява присъствието на Христос в неговата църква и там, където е архиереят, там се събират и презвитерите апостолите, там се събира и народът Божий. Във връзка с по-особените обстоятелства сега архиереят вече няколко пъти започва Светата литургия от Светия алтар и оттам се възвестява началото на Светата литургия с думите «Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух», защото по време на литургията ние имаме възможност да участваме в великата тайна на спасението, която ни е открил Синът Божий чрез своето въплъщение, чрез смъртната си на кръста, възнесението на небесата, възкресението и изпращането на Светия Дух. Участвайки в литургията, ставаме причастни на всички тези чудеса, на явлението на Господ на земята, на Неговата смърт на кръста и на прощението на греховете и на възкресението от мъртвите и най-накрая ние биваме прославени и изпълнени с благодата на Светия Дух. Ето архиереят застава в центъра на храма и когато той служи, той всяко литургично действие, което се извършва от свещениците и от дяконите, се извършва с негово благословение преди да започне, а след като бъде извършено, получава благословение повторно, с което се изпросва от Бога награда за добре извършеното служение. Архиереят благославя свещениците за участие в Светата литургия и дяконите. И първите двама свещеници, които ще влязат в Светия алтар,
Особеност в архиерейското служение са облаченията на архиереят. Той носи омофор и архиерейска митра, корона и архиерейски жезъл. Омофорът бива голям и малък омофор. Големият омофор се носи само по време на процесиите, а малкият омофор се носи по време на извършването на таинствата. Омофорът е голямата синя лента, която виждате на рамената на архиерея, и тя символизира изгубената овца, която Господ дошъл на земята, намерил, качил на рамената си и възнесъл на небесата, т.е. човешката природа. Сега и винаги и вовеки веков. Литургията започва с поредица от прошения, наречена Велика Ектения, която дяконите изричат пред иконите на Господ Исус Христос и на Света Богородица. Тези прошения обхващат всички нужди на църквата и на света. И на всяко прошение народът отговаря с думите Господи помилуй. Запазени по полепими в правоверието на Господа и свободи.
Икона наша Младичица Богородица и Пресвета Дева Мария, заедно с всички свети, нека сами себе с един други и целят на живот, на Христа Бога да отдадем. Господа да се помолим.
Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Когато поменем заедно всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Водица, наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един другиго и целия наш живот на креста благодат.
крест, да избавиш и я же създаваши мъдра Божи вражия, тем благодарствено вондием ти, радости изпълнивай си вся спасен наш, пришеди спасти. Господа да се помоли. Защото си свят Боже наш, и на Тебе Отца и Сина и Святия Дух въздаваме слава сега и винаги. И Бога и веко. Първия възглас на архиерея в Светата литургия, защото си свят, Боже наш, и на Тебе слава въздаваме, сега и винаги и во веки веков. Амин. Това е възгласът на молитвата преди Тресветата песен, в която архиереят изпросва от Бога благословение цялата църква заедно с небесните ангели да му възнася славословие. Светата песен «Свети Божести и крепки и сетиве смертни» се пее поредно от ултара и от хора, което символизира общото славословие на Бога от земната църква и от небесната църква на ангелите и на светиите. По време на това песнопение архиереят благославя народа с трикири и дикири,
като моли Бог да погледне на това духовно лозе, което е насадил със своята десница и да го укрепи. Изразът Господи спаси благочестивия е останал в православното богослужение от времето, когато по това време сред литургията е влизал византийския император и затова дяконите го посрещали с думите Господи спаси благочестивия, архиереят специално се обръщал и е благославил влизащия самодържец с Светия кръст. Светецът застава в центъра на храма, сред църквата, за да прочете апостолско послание, предвидено за днешния ден. Това са посланията на апостолите, които те са изпращали до църквите, които са основали, с наставление за християнския живот.
докато се чете апостолското четиво, архиереят стои на архиерейския престол, зад светия престол. След това архиереят благославя четенето на Стото Евангелие, като сваля архиерейския омофор и архиерейската митра и слуша Евангелието от царските двери с преклонена глава, като всички нас. Евангелиста Иоанна Богослова, да нас тебе глагол благовествующия му силу и многою, во изпълнение Евангелие возлюбена у Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Мир на всички! Иван, Святого Евангелия отшения! Четенето и проповедта на върху Светото Евангелие представлява основната част в първата част на Светата литургия, литургията на Словото. В тази част на литургията ние с славословие и с четенето на Словото Божие приемаме от Бога мъдрост свише и се получаваме всяка неделя. Затова църквата е училище, което се преподава в Светото Евангелие. Обични в Господа, брати и сестри, отново Господ доведе стъпките ни в Светия храм, за да съпреживеем тържеството на Светото Православие в първата неделя на Великия пост, наречена Православна. Връщаме се назад в вековете, 9 век, когато всъщност се осъществява тържеството на Православието, след като Седмият Сириански събор осъжда онази злокобна ерес на иконоборството, която смущава църквата почти 100 години. Благочестивата Теодора е тази, която прекратява притесненията на Святата Църква заедно със своя съпруг и изявен иконоборец Теофил, който Бог изцерява заради нейните молитви и това чудо всъщност става в основата на честването на днешния ден, защото се е случило в първата седмица на Великия пост. Иконоборската ерес засяга почитането на иконите. И цялата държавна машина на Византийската империя в границите, които е била тогава, се присъединява почти към всички, към иконоборството и почват притесненията на Святата Църква.
Първоначално иконите са били повдигнати на високо, за да не може човек да се поклони на тях, а постепенно срещу иконите възстават тези привърженици на тази ерес и съответно започва тяхното поругаване, унищожаване, изгаряне и прочее. Нещо, което е безумство, но което е факт. От едната страна стоят въпроса за почитането на иконите, от друга страна монашеството. Монашеството, което пази светите икони и което е стабилно и здраво и което представлява ангелоподобен образ, начин, образ на живот. Такъв начин на безбрачен живот, свързан с обети за спазване на Божиите заповеди. И монасите са били много гонени, първо защото са пазили иконите, и второ защото не се е възприемало безбрачието за нормален живот и те са се считали за чужди на Святата Църква, чужди от страна на иконоборците. Когато говорим за светите икони и когато говорим за образа на Христос, изписан върху дадена икона, неминуемо разбираме, че изписването на една икона не е плод на човешката фантазия или на това как човек възприема даден образ, за да го въплати на дърво, да го изпише. А всъщност иконата, това е истинския лик на въплатилия се Син Божий Господ Исус Христос, който е запазен в свещеното предание и в повече от 2000-летната иконописна традиция. Затова и самите иконописци древни винаги са разбирали, че делото на иконописанието е дело Божие, изключително духовно, сакрално дело. Защото първо всеки един иконописец е взема благословение от църквата чрез съответния духовник, било то архиерей или друг духовник. Второ, изключителната молитвена подготовка на човека да чете свещеното писание, да чете канони, акатисти, за да се запознае с живота на Исус. И не на последно място поста и всички онези духовни средства, които човек употребява, покаяние, изповед, причастяването със светите тайни Христови, за да може да почувства, за да може да усети и пресъздаде онзи свещен образ, който ще изложи в самата икона. Затова и от древност, когато християните са виждали огромен образ на Спасителя, красиво изписан по всички изисквания, самите иконописци са разбирали, че погледът на Христос трябва да гледа малко страни. Защото за онези хора по това време е било ясно, че когато впери своят взор пряко в очите на Господ Исус Христос, молитвата не е много лесна. Ето защо постепенно това разбиране в Святата Църква се изгражда. И всъщност онези хора, които възстават срещу почитането на светите икони, те всъщност възстават срещу Боговъплъщението на Господ Исус Христос. Те отричат, че Бог се яви в плът на земята и че в нашия тварен свят телесно влезе цялата пълнота на Божеството. Затова и Църквата Христова се обединява своите усилия чрез изтъкнати свети отци и духовници да защити своето православно учение. Защото ако ние не се поклоним на иконата, ако ние нямаме икони и кажем, че вярваме в Христос, а не може да му се поклоним на икона, то значи ние казваме, вярваме в Христос, но Христос го няма. И всички ние философски и други учения, които стъпват именно на отрицанието на светите икони,
всъщност отричат самите себе си, защото и човек е от образ на Бога. Защото от Светата Василева литургия днес разбираме, че Христос е печат еднообразен, който в себе си разкрива Отца. И частицата от този печат, и озарението от тази благодат имаме и ние като Божий образ. Следователно, отричайки поклонението на светите икони, отричайки Боговъплъщението на Спасителя Христос, ние отричаме и най-висшето творение на Бога, което е човек. Онова дълбоко противоречие, което съществува в същността на Егороборство. Затова и поколение императори, там в Синаксара са изредени подробно всички. Не е била лесна борба, не е било лесно да устоиш на това. И на фона на всичко това, ние чуваме днешното Свето Евангелие според св. Йоан Богослов, което ни говори за призоваването на Натанаил. И затова, когато стана въпрос, че чрез Филип Натанаил видя Сина Божий, Господ Исус Христос, той след като го видя, можеше да каже: Рави, ти си Син Божий, ти си Царят Израилев. И се изпълни една поговорка: по-добре един път да видиш, отколкото 7 пъти да чуеш. И когато Натанаил, преди да види Спасителя, зададе един същностен въпрос: а от Назарет може ли да излезе нещо добро? Онова, което му каза неговия събрат, беше: дойди и виж. И това дойди и виж отекна през вековете именно на неделя православна. Защото всички ние отново се призоваваме да дойдем и да видим Спасителя и да му се поклоним. Да му се поклоним с дух и с истина. Да разберем, че всъщност Той е нашата надежда. Че Той е живия хляб, че Той е Спасителят, Изкупителят, Месията, Сърцеведецът. Не е някой друг, а Той. Съвършенният Бог и съвършенният човек. Богочовекът Христос. Затова и когато изписваме лика на Божията Майка, онова прекрасно изображение на Света Богородица в нейното смирение, в нейното дълбоко проникновение и чистота, какво ни говори? Говори ни безспорно за това, че тя става вместилище на невместимия Бог. Ние чувстваме онова благодатно озарение. Когато виждаме лика на Христос, ние разбираме, че зад Него се крие Божествената ипостас на Сина Божий. И всеки, който се е вгледал в този свещен образ, е почувствал пред кого стои. И че нашата вяра е вяра изпълнена с дела. Тя е изпълнена с правилно разбиране и поклонение на Христос. Разбиране на догмата за Боговоплъщението. Затова и Святата Църква всъщност тържествува Светото Първославие. Тържествува, защото всички онези ереси, които преминаха през историята на Църквата в нейното ранно време, направиха възможно да изкристализира нейното прекрасно учение и да се запази непокътнато свещеното писание и да се развие онова свещено предание, в което ние почиваме, на което се основаваме и на което, в което възрастваме духовно. Защото всеки човек, който преди да влезе в Божия храм, и когато никога не му се е случвало да влезе, и влезе в храма Господен, то остава запленен от всичко това, което е разписано тук, което е богословие в образи. Когато вперим погледа в Пантократора,
Или пък прочетем думите: дойдете при мене всички отрудени обременени, аз ще ви успокоя. Нема това не е богословието и опита на Светата Църква в годините и хилядолетията назад. Колкото повече се връщаме към древността, толкова повече усещаме живостта на Светата Църква и че тя е стълб и кирпило на истината. Затова и първия и втория Вселенски събори утвърдиха нашата вяра в Светата и единосъщна, животворяща и неразделна Троица Отец, Син и Свети Дух. Третия Вселенски събор утвърди догмата за Боговоплъщението. Четвъртия Вселенски събор заклейми ереста на монофизитите. Петия Вселенски събор преодоля учението на Ориген или учението за всеопрощаващата Божия милост. Шестия Вселенски събор защити учението за двете воли, след като в богочовешката личност на Господ Исус Христос се съединява Божественото и човешкото естество. Божественото естество има своята божествена воля, човешкото естество има своята човешка воля. Свети Максим Изповедник беше човека и Светия Отец, който много се потруди за това. И накрая всъщност, като венец на всичко в ересите, ереста на иконоборството, която действително беше заклемена и сега всъщност ние разбираме колко важно е за нашата вяра да присъстват и светите икони в Божия храм. Защото това първо значи, че щом няма икони, няма православие, щом няма икони, няма правилно почитание и поклонение на Спасителя и разбирането за това, че Бог влезе в света и стана човек. И че всъщност чрез светите икони ние се срещаме с Христос, ние всъщност познаваме Христос. Защото покланяйки се на Светата икона, ние дълбоко усещаме, че онези иконописци, които са разписвали иконата векове по-късно, било на Света Богородица, било на отделен светец, са чувствали, старали са се, молили са се да усетят вътрешността, духовната същност на тази личност и се е пресъздали в икона. И всъщност ние, покланяйки се на тая икона, имаме усещането, че ставаме съвременници на онзи, който е изобразен. Защото иконописеца е усетил нещо повече от това, което са усетили неговите съвременници в това време. Ето дълбокия смисъл на самото иконопочитание. А от друга страна, безспорно, трябва да кажем, че най-прекрасният лик, който е разписван и който е преживяван дълбоко от човека като личност, е лика на Господ Исус Христос. Толкова разнообразни ликове и прекрасни икони има по света. Но ние имаме и друго разбиране, че човекът също е икона, човекът също е образ. И нашето отношение към ближния е толкова важно. Особено сега във времето на тежкото вредоносно поветрие на коронавируса, когато много хора искат да дойдат в Божия дом и поради болест не могат да го сторят, или поради други заболявания, или поради някакви причини, които цял живот са посветили живота си на църквата и не могат да дойдат реално да съучастват. Те съучастват безспорно и молитвено и духовно в празника на Светото православие, но не могат да дойдат в Божия храм. За тях да се помолим, за тях да направим 2-3 поклона, за тяхното оздравяване. Няма нищо лошо в това да изявим сега е момента нашата човечност, нашата любов, защото който е видял своя брат, е видял своя Бог. Ето това е в смисъл на целия празник на тържеството на Светото православие. Насочено към Бога и към изобразяването на Светата Троица или на Богочовека Христос, или на Света Богородица, или на светиите, с пълното съзнание, че покланяйки се на образа
ние мислено и чистосърдечно и искрено се прекланяме на първообраза, на всъщност на Бог. Нека Бог да ни утвърждава в истините на вярата, да осъзнаваме колко много мъдрост носи Святата Църква в своите празници и в своите чествания, защото някой ще каже, сега не е момент за празник или не е момент за честване, но ние разбираме, че православните по света, въпреки сложностите, въпреки неразбирането, въпреки отричането на Бога, въпреки войстващото безбожие понякога, съществуват и са трайни общини, защото ги обединява Христос, защото ги обединява Божествената любов и любовта към човека. Ето за това църквата е жива, действена, една свята, съборна и апостолска църква. И докато свят има и света съществува, църквата ще е стълб и крепило на истината. И да не забравяме думите на Стоян Богослов в първото му послание. Всеки дух, който не изповядва, че Христос не е дошъл в плът, не е от Бога, а е духа на Антихриста. Така че Бог да ни помилва, Бог да прости всички достойни първоерарци, иерарци, митрополити, епископи, свещенослужители, монаси, монахини и християни, които са отдали живота си за делото Христово, за живота на Святата Църква и за любовта към Бога и човека. Амин. Честит празник на Светото Православие! Уважаеми зрители, чухте проповедта на Негово високо Преосвещенство, Варненски Великопреславски митрополит Йоан, посветена на тържеството на православието. Днес в Светата Литургия винаги се добавят особени прошения, в които се поменават всички православни иерархи по целия свят заради тяхното православие, а в същото време в древност са се проклинали и са предавали на анатема всички ереси и еретици, които църквата е осъдила на своите събори. Това са особените прошения, които се подобавят в литургията за днешния празник, неделята на православието. Константинопольского Ватумея, Александрийского Теодора, Антиохийского Иоанна, Иерусалимского Теофила, Московского и всея Руси, Кирилла, Сельского Порфирия, Румейского Даниила, еще молимся святейшим отце нашим, Неофите, патриарх Всеволгарстер. След четенето и проповедта на Светото Евангелие се казва специална ектения с прошение, в която ние молим Бог да даде сили на всички, които са приели благовестието и са го превърнали в закон на своя живот. Бог да им даде сили да изпълнят този закон, защото според думите на Христос, без мене не можете да правите нищо. Изпълнението на Божите заповеди и вярата в тях е дар на благодата на Светия Дух. Точно тя се изпросва и сега в тази ектения след четенето на Светото Евангелие. И който стои този свят за Твоя слава, направи така, че с истина вяра и благочестие всички, да прославя Тебе нашия Бог, молих се всесилно.
сьогодні очі твої і не помілуй. Истинската любовь до царова в нашите сердца, молимся все Спасителю наш, чуй, и милостиво ни помилуй. Господи, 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 на нас грешните, и да ни помилуй. Защото си милостив и човек полюбен Бог, и на Тебе Отца и Сина и Святия Дух, въздаваме слава сега и винаги, и во век и веков. Това завършва първата част на Светата литургия, литургията на Словото, и започва втората част на Светата литургия, литургията на верните. Във втората част основното дело на църквата е извършването на таинството Евхаристия. Подготовката на църквата и на християните за таинство Евхаристия представляват молитвите на верните, в които християните благодарят на Бог, че ги удостоил да застанат пред Светия престол и да му служат. Ако в първата част на Светата литургия центърът на служението на църквата е Светото Евангелие, то във втората част на литургията центъра е Светия престол и евхаристийното приношение, което се извършва върху него. Следващата стъпка в подготовката на църквата за извършване на таинството Евхаристия е пренасянето на даровете на църквата. В древност всички християни, които отивали в църквата в събранието на богослужението, носели хляб и вино, елей и восък за използване в богослужението. Тези дарове се оставили в притвора и оттам дяконите подбирали най-доброто, което се използвало в таинствата, а останалото се използвало в трапезите на любовта за раздаване на всички, които се нуждаят. Започна пеенето на песнопението Иже Херовими, в което църквата призовава всички нас, подобно на херовимите, да оставим всяка житейска грижа и всичко земно, и очите ни и душите ни да бъдат насочени към животворящата троица, на която да принасяме трисветата песен, подобно на херовимите, които непрестанно съзерцават Бога, и от това съзерцание душите им, духовете им се изпълват с думите Алилуя, Алилуя, Алилуя. Това е и трисветата песен, за която става въпрос в херовимската песен. В предстоящото таинство на Евхаристията на нас предстои да съзерцаваме и да се съединим с самия Господ, който заради нас и заради нашето спасение слязал от небесата и станал човек, приел човешка плът, която принесъл в жертва на Бог Отец и която предлага на нас като храна за вечен живот и за опрощаване на греховете. Затова църквата призовава всички нас, подобно на херовимите, да бъдем откъснати от всичко земно и да насочим цялата си душа към небесното, към небесната жертва, към храната за вечен живот
и за опрощаване на греховете. Архиереят кади първо в светия олтар приготвените дарове, които предстоят да бъдат принесени, хляба и виното, на проскомидията, която се намира отляво на светия престол, после кади самия свети престол, а след това кади и тези, които са принесли даровете, народът Божий, и за които ще се принесе тази жертва. Това кадене символизира първо единството между хората, които принасят жертвата, и Христос, който е истинската жертва, която се принася, и същността на нашето богослужение, че то е благодарение за истинската жертва, която Бог Отец е отдал за спасението на целия свят. Освен това, каждението на Светия престол символизира единството между Бог, който пребивава на Светия престол, между жертвата, която ще се постави на Светия престол, и между народът, който предстои да се съедини с тази жертва чрез таинството на Светото причащение. След това свещениците извършват великия вход, тържественото принасяне на приготвените дарове, хляба и виното, през църковното събрание и предаването им в ръцете на архиерея. Богослужението, олтарът символизира небесата, архиерея символизира самия Господ Исус Христос. Той приема даровете на църквата и ги възнася на небето и ги поставя пред Бог Отец, като в същото време посочва на Бог Отец нашата вяра в Неговата жертва и образите на тази вяра, които представляват хляба и виното. Затова, след като бъдат осветени чрез наитието и изпращането на Светия Дух от Бог Отец, нашите дарове вече представляват небесният дар, дарът на Бог Отец на великата Христова жертва, принесена веднъж завинаги и принасена всеки път по време на богослужението за спасението на всички, които извършват това служение тук и сега, днес. По време на Великия вход, когато се принасят даровете, участват свещениците и дяконите. Архиерея приема даровете на стълбите на олтара, като първо ги покадява, т.е. отдава почет на даровете на църквата, които са чисти и които са принесени с молитва, а след това извършва специално поменаване на всички, от които и за които се принасят тези дарове. Даровете, които принася църквата, имат още едно значение. Те не само изобразяват Христовата жертва, но представляват и участие на цялото творение в спасението. Чрез човешките ръце цялото творение се поднася и се предава в Божиите ръце с думите Твоето, което Ти си сътворил, от Твоите човеци принасяме на Тебе благодарствено за всичко, което си направил и заради всички човеци. В този смисъл църквата служи своята литургия за спасение на всички хора, вярващи и невярващи, по целия свят и за цялата Вселена, и принесената жертва има космическо значение, защото част от човечеството призовава Божието спасение да се извърши и на тези, които все още не са повярвали и които се намират все още далеч от Бога. Самата жертва на Христос е била за това хората отново да се приближат към Бога, да се премахне стената, преградата на греха, която ги е отделяла и отдалечавала от Неговото присъствие.
древност на това литургично действие църквата е придала и символично значение. Той изобразява погребалното шествие, когато тялото Христово е било свалено от кръста и принесено и поставено в гроба, където е било помазано и повито и поставено в нов гроб и запечатано след това. Това изобразява и великия вход, за това се предшества шествието на свещениците с даровете. От кръст в същото време се съпровожда и от рапиди, които символизират ангелските чинове, които с ужас са наблюдавали смъртта и погребението на нашия Господ Исус Христос. Свещеници носят също и икони заради празника Тържество на православието. Патриарха Българска, митрополита Софийска го и Святейши Българския синод со свещеним им клином Бухраемо и пастрия без свещенически, диаконски и монашески чин да поменеят Господ Бог в царстве своем всегда, нине и Христо и во веки веков. Без благочести и православни Българския народ, правителствующи си кати христолюбиво и войство да поменеят Господ Бог в царстве своем всегда, нине и Христо и во веки блаженно почивши и пръстопаметни православни царе български, блаженно почивши го освободителя нашего императора Александра Николаевича и всех православни божди и воинов младших на поле брани, за верно освобождение отечества нашего, да поменеят Господ Бог по царстве своем, блаженно почивши и пръстопаметни гензарко български, Атима Йосифа и Стефана, блаженно почивши и пръстопаметни патриарху български, Кирила и Максима, блаженно почивши варненских и пръставских архиереев, Смиона, Йосифа и Кирила и всех от века почивши архиереев, иереев, дяконов, монахов и православни християн, да поменеят Господ Бог по царстви своем всегда, нине и присно, и во веки веков. Титорог, приложник, обдарителя и благоукрасителя и святаго храма всего, предстоятеля, свещенослужителя и настоятеля, всех труждающих, всем поющих и служащих во святем храме всем. Вас и всех благочестивих и православни християн, да поменеят Господ Бог по царстви своем всегда, ниде и Христо, и во веки веков.
След поставянето на даровете върху Светия престол се извършва специална молитва на приношението, в което архиереят моли Бог да приеме нашите дарове, а дяконите пред светите двери изказват специална ектения, в която вече се молят не за нуждите и за помощ на целия свят, а за нас, които принасяме тази жертва, Бог да приеме нашето служение и да ни даде духовни дарове срещу земните дарове и срещу вярата, с която ние ги принасяме на Него. Което дяконът казва, народът отговаря с думите Господи помилуй, а по-късно и с думите подай Господи. За този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра благоговение и страх Божи, на Господа да се помоли. Избавим ние от всяка скръп, няма беда и нужда, на Господа да се помоли. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже, с Твоята благодат. Целият ден да бъде съвършен, свят мир и безгрешен, от Господа да проси. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни, от Господа да проси. Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения от Господа да проси. Доброто и полезното за душите ни, мир за света от Господа да проси. Да завърши останалото време от нашия живот с мир и покаяние от Господа да проси. Християнски свършек на живота ни, безболезнен, непосрамен, мирен и добър отговор пред страшното Христово съдилище от Господа да проси. Свети, Пресвятата, Пречиста, Преблагословена, славна водичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целият наш живот на Христа Бога отдаде. След приношението на земните дарове, дяконът ни призовава да принесем и целия си живот на Христа Бога и един други го в молитва. Oh.
Господе и мир на всички започва и Евхаристийния канон, в който се извършва Евхаристийната молитва. В началото дяконът призовава всички християни да имат съвършен мир и любов помежду си, за да могат в единомислие да извършат Евхаристийната молитва, т.е. възхвалянето на спасителното дело на Пресветата Троица. След това, като прелюдия към Евхаристийната молитва, се казва символът на вярата от цялата църква и особено днес, в неделята на православието, това е много важно, тъй като символът на вярата съдържа основните истини на православната вяра. Със своето преклонение под покровците, архиереят показва въплъщението на Господ Исус Христос, който се е свел от небесата и е приел въплъщение, човешка плът, чрез Духа Свети и Дева Мария, което в същото време народът изобразява и изповядва чрез казването на символа на вярата. Думите на дякона, народът отговаря с думите «Благодатта на мира, милостта на мира, която ние принасяме на Бог, това е жертвата на хвалението». Тези думи изразяват целия смисъл на нашата жертва. Ние принасяме на Бога хваление от изпълнените с вяра сърце. Изразяват Божия дар, който получаваме с това служение, т.е. благодата на Бог, Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец и причастието на Святия Дух. Архиереят ни призовава да издигнем сърцата си нагоре и да благодарим на Господ. С тези думи започва и Евхаристийната молитва. Да благодарим на Господа. Неделите на Великия пост е положено да се служи Света Василиева литургия. Разликата между литургията на Свети Василий и литургията на Свети Йоан Златоус е основно в дължината на Евхаристийната молитва. По-древната литургия, според църковното предание, е литургията на Свети Василий Велики, която той служил и съставил по време на своето архиерейско служение в град Кесария, Кападокия. По-късно Свети Йоан Златоуст съкратил част от тази евхаристийна молитва и така се образувала
Златоустовата света литургия, която е обичайна за съвременната православна църква, но която във византийско време точно обратно се е служила по-рядко, а основно се е служила Василиевата света литургия. Архиереят възпоменава и насочва нашето молитвено внимание към постоянното славословие на небесните сили, към което и ние се присъединяваме от земята от време на време, по време на Святата литургия, като общо заедно всички с една уста хвалим Бог с думите «Свят, свят, свят е Господ Саваот», пълни са небето и земята с Неговата слава. Осана във висините е благословен, идещия в името Господне. Това са думите, които казали децата, когато посрещали Господ Исус Христос при Неговото влизане в Йерусалим на днешния празник Цветница. Преди седмица, преди Той да бъде отхвърлен с думите «Разпни го, разпни го» и предаден на смърт. След това архиереят поменава Тайната вечеря, на която Господ ни предал таинството на Святата Евхаристия и на жертвата на Новия Завет. Господ Исус Христос в навечерието на Своето страдание и смърт извършил Старозаветната Пасха, след това предал на учениците си новата жертва, новия агнец, причастието с новата спасителна жертва за спасението на всички човеци, а не само на евреите, своето тяло и кръв. Така Тайната вечеря се смята за установяване на Таинството Евхаристия и всяка наша литургия представлява продължение и участие в тази свещена вечеря, на която се е извършила жертвата на новата Пасха. За момент дякона въздига дискуса и потира, като прекръства, кръстосва ръцете си и изобразява Христовия кръст и как Христос е издигнат на кръста над всички, за да привлече всички към Бог Отец, към небето и да ги откъсне от всичко земно, чрез умъртвяването на своето тяло. Не случайно апостол Павел казва, че всички, които в Христа сме кръстени, в Неговата смърт сме кръстени и всички, които сме кръстени в Него, сме мъртви за греха и живи за Бог в Христа Исуса, нашия Господ. Народа пее, Тебе възпяваме, Тебе благославяме, на Тебе благодарим, Господи, и Те молим, Боже наш. С тези думи «И Те молим, Боже наш» се изразява призивът на цялата църква, Бог да приеме нашата жертва и да ни даде благодатта на Святия Дух, чрез която човешкото приношение да се превърне в божествената жертва на Христос, извършена на кръста веднъж завинаги за целия свят и чрез причащението с нея после ние да придобием спасението тук и сега, днес, всеки от нас. Според църковния ред, първата събота и неделя на Великия пост, в
вчера и днес всички православни християни се причестяват, след като са постили през първата седмица на Великия пост със строг пост без елей, след като са се помирили взаимно в неделята на прошката и след като са изповядали греховете си с дълбоко покаяние. След като вече даровете са осветени, архиереят им отдава почет с кадение и започва ходатайствената част на Светата литургия. Уважаеми зрители, с това завършва предаването на БНТ2 от катедралния митрополитски храм Успение на Преста Богородица в град Варна. Телевизия БНТ2 ви направи причастни на празничното богослужение, посветено на неделя православна. Пожелаваме ви приятен ден. Останете с програмата на телевизия БНТ 2.